Не се бусна, че. А, не, само струче. О, я... паркираме. Дум-тум, ту-дум-тум, ту-дум-тум, ту-дум. Аде, Джак. Как се излиза от тупката без да щупа? Чай, ела, сега щупка. Това първо намаляваш. Ама първо трябва да си по-близо до земята също. Аха. Намаляваш, така. Нали, намаляваш и shift. И то. Е, даде, ама как се я взема сега? Е, не можеш. То да не ти щупи лодката. Не, аз се щупих. Ама не знам дали си я взех. Ай, че с кирка, с кирката си. Взех, да, взех си лодка. Holy shit. Аре, чек. Е, че ме стрела лайнар, бе. Не те разочаровам ли? Това е островче. Да, това е островче. Оф. Фак, умри, копеле. Чай, вилджер зомби, какво? А? Чай, яла долу. Още едно вилджер зомби. Това е нещо гнило. Тука има вилдж. Его, човек. Его. Къде е вилджер, човек? Не знам, аз ти нагоре ли ти? Не, тука само, то няма нищо. Надолу, тука няма нищо. Сега си ли има вилидж тука, човек? Подземен вилидж? Да. Това идея, а хубави в ляво, той ще хубави в дясно. А, и по-що загубим, не се видим никога повече през живота си. Окей. Е, хубава, аре, аз ще дойде. А, чакай, тука е... Мене вилидж? О, фак! Йо, where you at? О, what? Окей. Жив ли си, брат? Да, споко. Ма... Ти какво правиш, бе? Ами, паднах. Нещо му удари, паднах. Ева. Къде? Бе, върни се към водата и си скачи, бе, също. Аха, ами ара се качваме нагоре, проружим сотките тогава. Да, напек ти пъче, ара и се махаме тука и това. Значи, зад тебе зомби, така че... О, фак! Мах се, ела. Ай си хубаво, чек, накажеш пътя. Не, на тука. Е на тука. Чао. Чао. Не мога да се кача, човек. Бегай. Направо ни наебаха, човек. Peace on the streets, son. Чао се нахрана, тук е светло малко. Чао се нахрана. Че запът на цигани дет не ми трябва? Black wall, wall, grey wall. Спомням гъби по дяволите. Това му трябва, това няма ми трябва определено. Чао, човек! Идвай тук. Тя да, право ти се занимава. Чакай! Какво правиш? Чао! Не го запечатвай. Чао! Айде! Лодките си хвеме, човек! Айде натам. Само напред. Да. Чай, нека трябва да продължим. На уест трябва сме. Да, на уест сме. На уест сме. Ай, това е продължим. Това е ужасно, човек. Само такива, сега се надъхва, че първо се надъхва, че сме намерили една кара земя, че само остров. Да, то не изглеждаше като остров, сеща. Давай, идеш някакво по-голямо, забив ми нещо. Е, малко дай на мен, така. Затова дженерейт. Ей, чек. Да, ще намерим, спокойно. Някога. Да, скоро. Скоро ще е на мен. Нещо ще е на мен. Опа. Трябва да се оглеждаме малко. Какво ще се оглеждаме? За кое? За какво ще се оглеждаме? То като цяло няма нещо се оглеждаме. Погледни красивото небе. О! Аха! Ооо! Аха! Ооо! Казах ти, че? Охо! Ти вика фак. Тя ще се щупа. Аз първо трябва да излезам. Аре, човек. Е, това е, сега гледаш някакво островче пак. Е, това ще е голямо островче. Това ще е горе-долу добре. Това заек, какво ме гони, бе? О, голям заек. Че, малко си служа... Виж, има някакъв голям заек. Чакай, бе. Виж го, бе. Къде? Никога. А, добра. Пилешко ли дропна? Не, това е заешко. А, тези това са го сменили пилешко. Да, бе, не са го сменили пилешко. Е, не, чакай, не пилешко. Да, обърках се с това друго. Къде ти же? Не знам ти къде ти же. А.
Тук ще намерим видео. Тук ще намерим видео, чуче. Его, човек. Да. В сноба има. Сещам го, да. И е лунно затъмнение, така че екстра. Супер. Оу, what? What? Кото ударя, бе? А, пай. Оу! Е, снега е добре, снега. Да, е снега, окей, ара ще го ставим. Аре, джингъл белс, джингъл белс, джингъл бел рак. Джингъл бел дик, джингъл бел бик. Не, че няма се наем, бе. Това е джингъл белс, нещо си там. Джингъл бел, джингъл бел, дядо Коледа. Джингъл бел, нещо си за дядо Коледа. Ай, тук има земя. Къде? А, къде си? Не те виждам от снега, човек. Върни се на Килиманджар. Okay. Килиманджар? Аре, аре, дай. Но трябва да изключим дъжда се. Изключил, че ти имаш командата написана вече. Fucking. Ай, стига толкова. Празничи настроение, продължаваме напред. Оо, човек! Застани тук, където съм аз и го принтскрини, човек. Чакай. Гай към луната. Това луна, бе, то има облаци на там. Ми е луно затъмнение. Аз нямам облаци, аз съм си ги изключил. Е, аз имам, бе, защото добра динамика се ще. Аре, пуснете ми Rabbids Foot, бе. Пусни ми Rabbids Foot, бе. Аз ги изключвам, защото са useless. Не, облаци са яки, бе, човек. На къде ще ходим, човек, преди да е крипера? Амплитуда, това... Но още напред, ай само напред, човек. Ева, едно тук и напред, само напред. Е, няма излезем на Красна поляна, нали знаеш? Да. Ще излезем на някъде, не трябва да излезем, в принцип. Дено да излезем на Макдоналдс. А, чай, тук има някаква така земя, също дед може да е. Дед мога вие, че прав си. Не, между другото, да. Омага. Виж го това? Кое? Стой тук, дед съм аз. Принц Крин. Кое, дупката ли? Да, яка е. Я, вон тук, един. Малко наляво така. Чак ние сме на ебати разсенето от къща в момента. Аз вече забрах, че имаме дом, човек. Да, човек. Аз за това си имам храна, човек, защото трябва на къща, трябва да си направим нова къща, разбираш? Да, ние ще трябва времено, такъв... ще трябва времено сме в друга къща явно. Някакъв такъв шелтър и да ги конектнем, бате, по някакъв начин. Охо! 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 Отляво! Вади, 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 отляво, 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 виж, виж, байм отляво, виж, виж, байм. Виждам, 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 много добре. Опа, да, Plains байм, Plains. Village байм. Аре, Том Круз. Май двамата някаква така. Е, това е. Е, това е, човек. Вилич! Вилич, къде е Вилича? Е, тука. Къде е, бе? Ева. Сега ще е на мен. Ева, аз го усещам, че е тук някакъв човек. Усещам го. Ева, ох. Усещам го. Зай си, човек. Майка. Чай, наляво има още тоба. Още е малко. Ще ги намерим, човек. Не, няма, няма. Това бавам, това бавам, няма почва да бавам. Слънчогляда, че... Не, има, има, че, бе! Кво? Sunflower Plains от това в момента. Но там има още такова. Кво? Че са, още бавам. Още бавам? Е, да, например, можехме да видим Вилидж, ако... Аз по мен той се генерира сантиметър пред нас, той не видим се. Аре, аре, че. Сантиметър пред нас и не видим. Не, няма нищо, брат. Човек, толкова е пусто, човек. Толкова е пусто, верно. Добре, значи трябва да се върнем и продължим напред явно. Да. Принцип такъв баймбат се спа на Виледжи. Да, бе, точно. Аз знам за кой няма Виледжи. Да, човек, ние толкова търсихме, ние сме 4000 блока от къща, човек. Да, бе. С 2000 повече от моста ни, човек. Най-великият ни мост. Аз ще взема слънчуга и бата кефта. Сега се, ако го направим двойно по-голямо. Да, да. Машините на 7 време. 7 е добро числовата. Е, не, ако е 7000! Е, това е верно. Наре, не ми кажа, че острова просто свършва тук. Не, няма свършва толкова. Това не е острова, това е континент. Това не е чак континент. Да, е нещо като... нещо като... Оп, паднах. Гренландия, човек. О, на там има още. Гренландия. Те са, Гренландия е по-голяма от... Не знам си какво. Ама не е континент. Това те София е по-голяма от Гренландия. Не. По-голяма. Опа. Аз те изгубих, че гляма, дехте. Дехте. Добре, чек. Ки си е Тарзан? Еме. Еме. Ай, видех това споко. Ева, чек. Аз ще кача от... Не, аз кажем никъде. Продължавам.
Направо продължаваме. Не, аз трябва да се качваме на разгледам чек. Слежите как в Assassin's Creed се качваш и имаш Eagle Vision? Да, ама тук нямаш Eagle Vision. Е, тук да. Е, мога да има такъв мод. Опа, ето. Optifine мод. Е, за какво не Optifine, бата, като няма към какво да зуме. Майка ти зайска. Бата, тия зайци са безполезни, ако не мога ги опитомява, аз те загубих, човек. Еме, еме. Да. На къде сега, човек? Това е въпроса. Пред ляво дяс. Знаеш какво? Аз го измислих, човек. Как? Значи... Аха! Аха! И ся. Ка. Чай. Е, тук ще я метна и в който блок ще попадне, на там ще тръгне. Какво? Чест. А много малко се мята, бе. Аре, хузгай се. Не, стане така. Чай, ще метна пържолка. Кое? В... Сред. Ма между двете? Е, малко... Значи ходим напред надясно. Да.